Ако мислиш да караш курсове за акордеон? Това по какъв начин ще помогне на страданието на бедстващите в планината? Ще ги мъча до последно. Ако случайно се почувстват за миг добре, почвам да ви свиря и връщам обратно. Мислите, че се чувствате зле? Чакайте да ви посвиря. Това още нищо не е. Добре, значи на базата на това, което ще е интересно, нали, за повечето планинари. Да те прекъсна, това е чай от нам, не е каквото изглежда. Това, което мене вчера ми стана интересно, това за профилите на хората, които се губят и особено за това, че събота през на обяд. Събота случаите се през деня, неделя са вечерта. Ти на какво си го обясняваш това нещо? Ами, такава е зависимостта, но като цяло аз си обяснявам, че тези, на който има нещо да му се случва, то му се случва още изначално, нали, така. Неделя вечер е ясно, това е някакси усещането, като да не ти е достигнал уикенда, нали, не ти е достигнала събота и неделята. Особено сега в този сезон, където се стъмва в 4-4,5, особено като засенчи слънцето, като падне зад склона и падне сянката, усещането е само остава да се стъмни, за да е изцяло така супер студено става, неприятно. Разликата от долу и горе е максимална. Много се усеща. Според те повече ли са с екстремни натури хората, които неделя закъсват, защото се опитват до последно да карат в планината, малко така се поставят на границата. Има ли нещо такова? Не. Значи, тези, които са екстремните натури, с тези ситуациите са сериозни. Там няма зависимост. На Витоша има ли такива? Има. Тези, които търсят наистина силното усещане, то потенциално може да влезе в статистиката и през работната седмица, и през нощта, и през деня. Те са хора, които го търсят по много и на често усещането. Общо взето неделя вечер са хора, които нещо не са си направили сметката. Сега инверсията създава такова фалшиво усещане, че е топло в планината. Сега ако отидем там на слънце и е много приятно, можем да си пиеме кафенцето и чай, от над можем да го пиеме там на слънчице. Обаче на сянка не става тази работа. И те по-скоро закъсват, уморяват се. Че умората е един от най-сериозните фактори в цялата работа. Умориш ли се и походката ти става друга, и решенията, концентрацията и всичко, и тогава... Цялостната промяна рязка на обстановката просто изменя и фокуса на човек. Тези по-екстремните в зимните... В смисъл, ако говорим за Витоша конкретно, екстремните условия на Витоша, които може да се, нека кажа, да се съпоставят с екстремните ситуации в другите планини, да речем Рил Епилин, повече скалисти. Витоша в какво се изразяват наистина екстремните ситуации? Повече от времето ли са? Да, задължително фактор е време. Терена не е изключително сложен, че да можеш да се вкараш в сложна ситуация. Планината не е твърде голяма, достатъчно обаче. Тук трябва да отбележим, че не е малка планината, да не се обърка човек. Тук това, което и винаги сме оказвали, всъщност туристите са еднодневни туристи. В смисъл, те са дори хора, които дори не се определят самите себе си като туристи. Просто искат да отида на планина, искат да излезат, взимат семейство, излизат на разходка. Вчера имахме така младо момиче тук с контузия в коляното. Тя беше на 13 години с родителите си. Имаха плани туристически обувки. Нали? Не казвам, че не са подготвени, може и да са с много опит и всичко, но беше станал нелеп инцидент тук, някакво стъпване на криво, младо здраво момиче. Но наблизо става тук. Тук беше в района, да, и те си дойдоха на ход до базата. Иначе екстремните ситуации стават следствие на времето. Наистина, резкото влошаване на време създава условия да изпаднат хора в беда. И сме имали случаи с много подготвени планинари, с планински водачи, не малко ситуации. Едни от сериозните акции, които са провеждали за издирване, наистина за спасяване на човек, са свързани дори с планински водачи. И това не е, защото те са лоши планински водачи или не знаят, или не разбират, напротив, добри са, понеже ги познавам, просто условията са много трудни стават. Има една руска поговорка, че джипа е толкова по-добър, колкото по-далеч ще да дойде багер, за да го измъкне.
Това всъщност важи според мен, поне за планинарите. Да. Защото не се ли получава така, че нека все пак да довършиме някои детайли за условията на Витоша специално. Тук платовидни части горе, в една виелица са съществен фактор. Още от старите пътеводители, които съм чел на Головня, нали, на 60-70-те години писани за Витоша, се описват случаи, които именно платовидните части в зимни условия, повишена видимост, навявания и т.н. са общия брой фактори, които усложняват ситуацията. Това и до днес ли е така според теб? Абсолютно. Теренът е такъв, че дори хора, познавачи на планината, абсолютно могат в един момент да не знаят дали са на седлоината между Селимица и Черни връх, дали са на долното плато, на горното. Направо е в лоши условия, в вятър и мъгла, комбинацията вятър и мъгла, ако вече има и валеж, става кошмар. В смисъл, наистина, точно на тия равни часи никакъв ориентир няма. Никакъв. Единственото, което ни помага, хора, които нямат възможност да ни изпратят локация къде се намират, това е, че много добре познаваме планината наистина в детайли и когато подробно ги разпитаме и ни кажат откъде са минали и какво са видяли, можем по описанието на определен камък или на група дървета или нещо да предположим къде са били. Наистина, Тоест историята на движението. Да, ами историята на движението, тя никога не е реална. Това, което те ни описват, после там, където ги намираме, те се чудят как сме решили въобще и търсим в този край на планината. Имахме такъв случай, човек, който беше тръгнал отдалеко, се качва по синята писта, обикаля Резана, отива през Копарника към физкултурник, през връх Копарника иска да слезе на базата на Национална спортна академия. Там горе нещо се омотава, тръгва да се връща и го намерихме в коритото на Боянска река. А той беше убеден, че е на съвсем друго място. И ние там той каза, това е много сериозно отклонение, дори за платовидните части. части. Как ме намерихте? Как решихте, още да ме търсите тук? И точно по описанието, което е, той ни даде какво е видял, какво се е променило като усещане за терена и какви форми на терена е видял, ни насочи да отидем там и да го търсим там и там да го намерим. Боянска река с по-четли в копаните морени, може би. Има някои едни характерни скали има, които той успя да ги даде като ориентири нас не очуди, но все пак решихме да проверим, поне да се движим бързо с моторни шини, нали, така да действаме по-офанзивно в такива ситуации и бързо му хванахме следите и го намерих. Бързо, разбира и 5 часа от неиздирване, 5-6 часа. Това е през 15 минути, да. Да, не говоря. Иначе ги търсим по 2-3 дни. А интересното ми е, според тебе, ако можеше, дето се казва, дават си една хипотетична власт на социалните медии, се създаде някаква платформа, където хората да получават съвети за това, което се е случило и препоръки за планината. Какво би включвала тази платформа хипотетична? Каква информация би дал на хората, на които все още не се е случил такъв случай и анализ на хората, може би, които са загубили? Абсурд е да анализираме хората. Никога не правиме вътрешни анализи, никога не даваме да вадиме това. Самия случай. Ние можем да дадем хронология на ситуацията. Това е пък всеки да си прави анализите както иска. В смисъл, ако аз ти дам на теб, че човека е тръгнал в 8 сутринта от Драгалевци, в 10 е бил на Голи връх, в 11 на Черни връх, тръгнал е за къде си паднал е мъглата в 12 и така. Ние даваме такава хронология, пък ти ще си кажеш, значи този ако не беше тръгнал в 8, беше тръгнал в 6 сутринта, ще да изпревари за 2 часа мъглата и това нямаше да случи. Всеки сам си вади изводи. Като цяло това ни е презумпцията. Не се ангажираме с заключение за причините за настъпване на щастието. Но иначе, ако трябва някъде да се даде платформа и да се каже на хората какво правят, независимо от сезона, лично мое мнение, мисля, че и колегите ще оставят за това нещо, че задължително ранния старт в планината е от съществено значение. И ранен, разбирайте, че
7 часа, когато в повечето български хижи започва закуската, всъщност 7 пускат кафе машината, е късно за мен. В смисъл, закуската трябва да е поне 6 часа. И дори лятото, дори на най-дългия ден, тази година, съжаление, имахме инцидент в Рила и нещастието настъпи в 18 часа вечерта на 21 юни, когато е най-дългия ден от годината и пак няма шанс да се оказва помощ. Разбирате ли, ако там ако човек тръгва рано, всъщност увеличава шанса да могат да тръгнат и групи към него да се насочат и да го търсят. Дори да подадете сигнал в 22 часа вечерта и дори да излезем в 23 да ви търсиме, когато се формират групите и се вземат решенията как се действа, колко ще съм ефективен аз през нощта. Мога да мина на 5 метра от постралия и да не го видя. Още повече, че доказано е, че термокамерите не е винаги да речем като решение, защото вероятно в момента някой си мисли с термокамери се обрути нататък. И това се прави, че не винаги е толкова ефективно. Издирването, облитане с дронове, с техника, всичко, което можем да имаме. Дори ресурси има. Ще се търси. Но това не едни мокри дрехи на човек. Едни мокри дрехи термокамера. Точно така. Иначе, пак за препоръките, значи, както винаги се казва, добра планировка на маршрута, добро разчитане на маршрута, в смисъл да имате вариант да изкалкулирате колко време ще е необходимо, изходите от този маршрут, в смисъл, ако ще се обърка от кой момент нататък продължават да гоните. Нещо като няколко аварийни плана. Авариен изход трябва да се направи буквално, както се казва, добра екипировка, метеорология и не на последно място настъпили нещастие. В смисъл, имате ли нужда от помощ? Своевременно подавате сигнал. В смисъл, какво е предвид? Ако вие се движите в планината и виждате, че в 15 часа зимата, декември месец, говорим сега за тези месеци, идните, които са, в 15 часа виждате, че нещата не върват добре, не върват по план, подавайте сигнал. В смисъл не да искате помощ, но сигнализирайте, че сте някъде, че търсите вариант, това ще мобилизира и ще организира групите. Ако аз съм дежурен тук и получа сигнал от някого и ми каже, мотам се тук в един клекове нещо, не съм сигурен къде е. Спестява време. Да, аз вече имам едно и подготвям хора, които много по-бързо ще излезат и ще реагират. В смисъл, не чакайте да стане 20 часа вечерта, да се боря до последния, като вече няма сили и нищо и да почнете, дай, да по-бързо идвайте. По-бързо няма как да стане. И сигнал да се подаде на 112. Не на телефоните на спасителна служба, не на приятеля ви, планински спасител, който е дежурен или там. И това 112, защото 112 разчита вашите координати по телефонното обаждане и това ще ни насочи твърде много. Това не вкарва и някакъв елемент, че хората малко ги е срам. Аз на база на моя път. Срам ги да си признаят грешка. Така, не, много е срамно. Да. Спомням си случая с бащата и сина, който за мен е един от най-емблематичните последните години на Стара планина на Ботев. До последно бащата отказвал, доколкото разбрал. Сина се обадил на майка си и казал, не ще да се обади на ПСС. Да. И мисля, че майката подава сигнала. Не, срамно няма, всеки се бърка и аз се бъркам и ти си се мотал в храсти и се чул къде си и това, да, със сигнал по най-бързия начин. Аз съм изпадал в ситуация в планина, в чужбина, на доста сложен терен, на труден връх. Има готовност да изкарам нощта, но се обадих на съответната служба в тази държава. Да ти имат предвид. И им казах къде се намирам. Те казаха, вие имате ли нужда от помощ? Казахме, нямаме нужда от помощ, но да знаете, така, тук сме, нали, деца вика. Те казаха, това е супер, така или иначе в момента не може и да излети хеликоптер, това ще влизаше много силен фронт буря, нощта настъпваше, нямаше как да стане. Те казаха там, нали, да вземем мерки, как да изкараме нощта, казаха, че сме окей с цялата работа. И как завърши историята? Те сутринта се обадиха, питаха как сме, ние казахме, че си пускаме по ръпе, те казаха супер, нали? Така... Къде изкарахте нощта там? Да, на терен. На терен. Втора нощ. Имате ли екипировка и без екипировка? Не, без нищо. Това беше втора нощ, нали? Защото бяха доста лоши условията в планината, голяма стена в Алпите. Тя си иска време, иска си условия и всичко.
Изкарахме 3 дни там, без бивачни съоръжения, без храна. Общо съм. Добре, кафе поне имаше ли? Не. Това нещо прави Най-странното е, че изключително. валя като из ведро и дъжд и сняг и обряхме от жажда. Това беше цялата работа. Да, Така или иначе, ние подавахме и то бяхме аз с два мои приятели, много добри опитни планинари, катерачи, алпинисти, водачи и всякакви. И да, им казахме къде сме, за да знаят, а не като свършат пана телефон и всичко се, даже като слязахме долу в населеното място, минахме през тях да ви кажем, здрасти, че сме ние, те много си изкефиха от всичко, което сме направили. Аз имам един навик, примерно, когато сме в района, в който е възможно да има проблеми от границата дори. Да. Защото примерно, там по-оперативни, повече достъп имат гранична полиция. Влизам с група, казвам, момчета, влизам в района на границата, ще ви се обадя, когато напуснем района и сме сейф. Също съм обърнал, че хората са много спокойни, много се радват за това, че ти им даваш спокойствието да знаеш, ще се обадя, щом напуснем района, до около еди колко си часа. Ако не се обадиш, те вече могат да знаят, че нещо може би се е случило, а ти може да нямаш възможност след това да звъниш. Така че тази методологика е... Тук има хора, които го правят панш в някакви по-сложни ситуации, когато се вкарват, подават, нали, минават, казват, примерно зимно време в много лоши условия има някои катерачи, които искат да практикуват зимен алпинизъм. Разньовата е супер място за тази работа в страхотна фортуна, като искат просто да пробват как и в такова време, или пък са се навили, че този ден ще го правят, няма нищо лошо, разбира се, но минават, казват, викаш, ходим там нарезна малко, ще се боричкаме, после минато тук, тропнат, казват така, добре сме всички, точно за всички не най-добре така. Добре, за финал едно, може би приложение, в което да локализираш някъде, където отиваш на рисково място. Просто се отбелязваш по твое желание. Би ли свършил работа и напуснах района. Така да влиза една база данни, постоянен мониторинг на хората, които са пожелали, разбира се, да споделят, че влизат на някакво място, плановете им да излизат. Мисля, че би действало, би било кой полезно. Да следи това по приложение? Кой да следи, защото, знаете, аз веднага ти давам пример, не съм събирач на маршрути, часове, денивелации и такива, така нататък, но винаги обичам да си включа часовника, като правя нещо в планината, някаква активност. И много пъти забравям да го спра. Оня ден слязах от планината, сетих се на разклона от Пирин, слязах вече, подминавах табелата, разлог, като сетих, не го изключих. Половината ще забравят да се чекнат, че са слезли от планета. Това е софтуерен проблем. Ние ли да го... Не. Ти ако го изчистиш Сферата на софтуерно, изкуствения какво правиш? интелект и на такива технологии автоматично може приложението да те Като влезе подсети. като влезе в насет. Да. Да, окей. И да те подсети. Еди колко си, че са приключили. Съгласен съм. Добре, става така, вариант е, ама според мен един от много добрите практики е дори да близките да ги известиш. Деца вика, не е добра практика е така да фукнеш на някакъв планината, да те няма и никой да не знае къде. Технологиите може би биха позволили по-огромен обем такава информация да се прави, защото ако се превърне в един полезен навик, както в момента говорим с тебе, на хората, ако много хора почнат да го правят, то обем информация ще е трудно да се менажира от един човек, дежурен и нещо такова, но ако има софтуер, аз съм сигурен, че в България са толкова добри IT специалисти, това със сигурност може да се направи. Да. Това е нещо, което ето към IT специалистите, които познаваме, може да се обърнат. Свържете се с ПСС, да помислим за едно такова приложение. Планинарите ще се включват, ще се отбелязват, кога влизат и кога излизат в рисков район. Когато създадем етикета, културата, да не си мислиш, че си супер, че не е срамно да кажеш хора, пичове, тук малко ми е на комса или просто чекам се, влизам и излизам, нещата ще са може би по-добре. Едно светло бъдеще, зависиме позитивно, завършим позитивно разговора. Да. Ами добре би било, да. Всичко ще е окей, но не може да се ангажира конкретно някой да следи за цялата. Да, може софтуер, или пък примерно, ако нали, се чекнал да кажем, че примерно ще минаваш, да кажем, трионите на Мусалаето. Най-общо казвам. Да. И като те отчете, че си в Самоков, да те чекнеш, че примерно, там по местоположението те разпознае, че си в населено място. Стоиш твърде дълго на едно и също място
Да. Ама Светва, са... светва на някой, че може да има евентуално проблем. Телефон да се види. Да. Това е един положителен завършек на разговор според мен, така че благодаря на всички. Милен Братанов. И Момчил Цветанов. Да. Мислете и ходете по планина. Чакаме ви. Чакаме ви, беше много добре.